Чувай мне първия блок и чакайте! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, в който ще играем Lucky Blocks Race Map с монстъра Терейки Shadow Fox. Искахте Lucky Blocks, който да бъде с няколко човека и по-категорично с монстъра, така че разделихме се на два отбора и стана много готино. Нали, накрая няма да казвам какво случи, ще разберете сами. А преди да започнем, ако искате още подобни видеа, щупете тежко лайк бутона, като искам да минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не са видяли, в инстаграма на проект Е30 имаме нови кадри. Най-накрая успяхме да довършим втори епизод и във вторник 12:00 може да го очаквате. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно клиране! Jingle bells, jingle bells. Коледа мина, монстъре. Ще дойде. Е! Евентуално. И затова дай цяла година да е Jingle bells. Аз съм съгласен. Ей, най-пос, а виждам го, света е тука! Само някой да ме телепортне! Искате ли да сме на два отбора? Ах ти! Влезте така, влизаме тука на златното. Добре. А мене не ме телепортна. А ето, така. Ресваме каунтъра, стой малко. Ще играем с такова с инвентари, нали? Да се запазват. Слушаме, да. Добре, мръднете се, бутон е тука, така запазват се. Цъкаме на... А, аз нямам права, някой с права. Аз. И отиваме на... Старт гейм. Така. Аз избирам червен отбор. Окей. На отбора ли сме? Да. Стоява тук. Аз съм Стерейка, разкарай се тук. Добре, айде на два отбора, така. Аз и Фокса срещу монстъра и Терейка. Чувай ми първия блок, изчакайте. Какво направи, бе? Мене ще ми трябва храна малко. Служи спаунпойнт. Служи спаунпойнт тук. Че нещо бъгва и... Така. Вие сте наред, ние умряхме първия път. Не бе, човек бе! Монстър е. Добре, аре, аз му чупи го. Чай, ва се свалям. А, магма блок! Терейк, понеже аз нека дърне, зами водата. Наши рете, Фокс, чупи ти! Окей. Чакай. Страх ме. О, запалка! Терейк, чупи. Айде. Пунч. Това е моето пунч, бе. Аз съм. Ооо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 о
Мия. Готови ли сме? Давай! Не! Бягай! Върне ли? Добре. Добре, директ ти шпи. О, злато. Злато, злато е. Така. Ние сме тука. О, стрели! Чакай, ето ти 16, Фокс, ето ти 16. Мен ми даде тиква, найс. Така, Фокс, ти си. Далеч. Чакай малко. Не бе, нека гледа. Нека гледат. Е, това си е моето конче. Искам го. Взимай си го. Нищо не му е наред на това конче. Това е Чарлз. Гърми. Що не гърми? Съвет, не стой близко от това крипър. Да, изглежда много на цепена, се махам. Дерек, хайде му шиста. Имам идея, Дерек. Не ни помагай, не ни помагай, разкари се. Фокс, разваляш нещата, разкари се. Махай се. Чакай, ще умра, бе. Чакай, аз ще умра. Ама той ме... Фокс, имаме се, отвори. Не ни, така, помагай. Стой, браво. Чупя си моето, елате, върнете се, чупя си моето, аз съм. Чакай, аз се отдалеча. О, добре, торта, да ми е сладко. Аз съм вечер! Какво мога да направя скъпо? Пазете си го за накрая, имате злато. Фокс, ти си. Добре. Ева ще не чупа аз. Сега, айде на баш, ще падна фола. Добре. Това е наобратно. Добре. Кво взеха? Слайм болове. Добре, аз съм. Кофа с вода. Добре, трек. Так, полезно. Трек. Чупи. Чупи. Аз чупам. Пак виличо. Още. Колко ще надуваме? Давай. Накрая вие ще имате селения, ама ние ще имаме диамантен арм. Още един ком. Ком бе ком. Добре, аз ви чупа, защото трек. Вестица.
Леко. Така, аз съм. Айде. Имаш меч, имаш меч. Оле, бе. Зарази ме, вампира! Опа, извинай, Трик. Пребия. Това не се получи. Добре. Баре, Рима! Купите тази вентица, брат! Какво ти става? Ама то не си разлина! Мене вече веднъж ме уби, Букук! Какво можеш? Аз съм на... Имате стрели! Нямаме лък! Лък имаме ли? Много са полезни стрелите. Пак имам идея! Изправете где ще се шугаста. Ей, не го оцели! Ека умря! Убийте го! Гнида мръсна! Ама помогнете с вещицата също. Чакай малко! Ти ще ме убия. Аре! Чакай, ще бутна правата ми зяда. Се получа. Нагоре! Смъртева, че една гадна. Ела, как? Лъсе, вярвам, че ти ще го убиеш. Чакай малко! Помагам им за вещицата. Аз не мога да се занимавам с тази вещица, човек. Стой, сега ще убия, стой! Стой, мръдни се, помагам! Убих я. Дай ли колко полезно. А, къде, ти е гаста? Ваш ред е, гаста се махна. Добре. Нищо. Не, стой. Искате ли си седлото за това? О, да, дай. Ще трейдваме накрая, малко. Добре, накрая преди битката. Фокс, ти си. Да, окей. Чакайте. Добре, още една? Знаеш кога да кажем? Чакай, на мен ми трябва за ядане. Не ме отрови. Не ме отрови. Кво? Ендър драгон глава. Аз съм. Окей. Не мисля, че ще... Фокс, имай! Ще ги засилим. Още един ли? Два диаманта ни. Аз няма да го откажа, не знам за... Никакво оръжие. Никакво. Имаме полшанка. Така. Драгонс бред. Фокс, ти си. Окей. Ооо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  Той няма да мине. Смей да ме удариш. Той няма да мине. Знам какво прави. Той няма да премине от тука. Това при вас. Това при вас! Така, насам. Добре, GG. Плащам се на вас, че монстъра ще падне поне два пъти. Тук има някакъв чест между другото. Аз паднах! Ами аз не знам как да го направя това. Има някакъв сайнбук, който ме преба. Тък му се спаунах. Близко има бариер блокове. Да, точно страна на цели. Чакай. Така, даваме по два супер лъки, така. Давай. Чакай. Фокс, ти си. Бум. Може ли да ми помогнете да премина? Остарай. Не мога да премина. Не. А я чакай са. Стой. Не, малко аз съм на креатив. Да, знам. Ама знаеш ли, че... Фокс, токато... А, работи. Готово. Разбрах, що е. Що е? Защото трябва да заредиме World блоковете, това, Command блоковете. Еми да, що си ги спрял? Не, трябва да отидем в чънка. Окей, чупя този. Окей. Това ми даде седло. Седло? Пак е добре, бе. Така. И магма кри. Чай. Продължаваме. Тук не даде спонжа, бе. Монстрът. Чупи. Нищо. Златни маркови. А, аз не ги виждам. Окей. Наш ред, давай. Запалка, дай ми. Ти имаш една. Добре. Ти? Още едно цедло. аз съм. Вилиджър, стой. Вилиджър. Това мога да взема. Добре. Нямам емералди. Само листа за емералди. Ваш ред. Кво ти дай? Шукър бокс? Какво е това? Това не ти трябва тук. Да, не ти трябва. Нагоре! Сега. Окей. Няма да се качих. Рейка обаче някъде ми е изчезнал. Аз се качих този път. Аз трябва заради локи буквата. Сега ще дойда. Така. Чупя. О, злато. Злато, окей. Не, честно. Аз отървам следващия. Ай, така, убийте го. Гадна мизерия. Ти си Фокс нашия. Окей. Давай. О, айран голем не ни трябва. Втори голем. Кво го буташ, бе? Не! Не! Пфф, двамата. Ама аз и предния ви го бутнах. Гад. Мозър е тъпът у нас. Оба, чакай, взех някакъв ливър, това не ми трябва. Фокс телепотири го тогава. Ти услужа World Spawn. Окей, тук съм. Взех някакви буклуци. Не, тук бе, от тази страна трябва да дойдеш. Низ потучи към света. Давай. Добре, чупи. Златен морков. Не, Stone Torch, бе. Чакай, аз съм. Далеч.
Добре, аз съм. Гледаме. Помрява кокошка, Фокс, ти си. Ай, убити ми, убити ми. Е, за какво ти е? Не дава нищо. Месо ми дава, да, върни ми месото ми върни. Фокс, давай. Не, моето месо. Искаме ли? Ай ми месото, Фокс. Знам, че имаш други кокошки. Фокс, давай. Айде, чукай. Е, аз се отрових от това. Айде. Седло. Седло. Е, няма да Фолшо. Го спрем. Фолшо! Мръсник! Драгон спрем. Това е това Драгон спрем. Не знам. Оу, пица. Към финала. Така. Аз как? Минах. Не, не! Те имат... Не! Фокс умира. Малко... Окей. Okay. Така. 8 ви имате 9, така чупи аз едно. Чакайте, чакайте. Блейз паудър, не ми трябва. Така, вие сте едно. Давайте вие едно. TNT-та, мръсници! Стойте! Фокс, ти си! Окей, чупи едно. Ама дай пример, телепорти монстъра. Той си заминал. Леки хуй неща, майка. Малко чит. Позме телепортирам. Моля ви, телепортнете ме. Помощ. Ама не телепортнете го да е. Ето, ето. Фокса. Така, чупете си ги, нашите бяха изринати. Ох. Чао! Добре, че си чърпай в мен. А, нямаме лъки блокове. GG. Айде към арената, към арената! Но ние нямаме мечове. Това арена, бе. Ние нямаме нищо за... Значи, отиваме на PvP арената. PvP-то. Така. Айде! Ами... Ами, Васе? Рейк, аз със сърце ще ги бия. Трябва да дойдете на арената, ей! Нали? Ело. Тук има огън. Чакай, спри. Стойте да си бием. Лети, лети, лети. Ох, чакай. Магай се! Вижте, съм убит. Драконе, ела! Драконе, ела! Монстър е. Аз съм ляп. GG. Това е най-тъпто нещо. Мъсте, убива. Той ме уби! Паднах! Ама... Няма да ви бе, как? Напълнена ли да напиша първо? Да. Браво. А, така. Ауе. Спрете. Ще те бутам, Василе. Ще те бутам. Къде те бутаме пиеш? Мене ме бутнаха. А те много са нахални. Нали? Нали? А, така. Пата, аз умирам! Ами, GG. И до тук, хора, ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, както ги счупихме в битката. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.